кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В неделя приключи първият турнир по мини-футбол от серията Winter Masters град Сандански, който бе за ветерани. Големи емоции и трудни победи са белязали тази годишния турнир. Участие са взели 16 отбора, някои от които се включват за първи път в него. Големият победител на турнира стана отборът на ветераните от ВМВ София. В финалния етап на турнира те се изправиха срещу отбора на БГ Реге от Монтана, като извоюваха своята победа през второто полувреме. Отборът на ВМВ София победи с 5-0 своя опонент. Емоциите от победата на отбора пред нас сподели Петър Златинов. Никой не очаква, че ни то бъде толкова лесно, но играем всеки матч да побеждаваме, за да можем да края да ликуваме с купата и с медалите. Затова сме се събрали, затова се събираме и играеме за да побеждаваме всеки път. Както минали път в Стара Загора, така и сега се постарахме. Радвам се, че успяхме и че най-важното нямаше контузии от нашия отбор. Всъщност вашият отбор можем да отбележим, че взима за първи път участие в този турнир. Да, в Сандански, да, миналата година не участвахме. Аз имам предвид септември месец в Стара Загора играхме пак. Го спечелихме, организираха го БАМ в този турнир. Радостното е, че и тази година при първото участие спечелихме. И тази година турнирът е бил изключително силен, а това мотивира организаторите от Българска асоциация мини футбол да продължават с провеждането му. Обобщението на тази годишното издание чуйте от Александър Владимиров, вице-президент на асоциацията. Вече сме тук за трета поредна година. Винаги съм казал в тези интервюта, не пак ще го повторя, наистина домакинството на Сандански е много добро. Благодаря на община Сандански, на нашия колега Никола Тимов. Така и публиката се държеше добре, имаше, постоянно беше пълна залата през тези три дни. Турнира премира много добре, много силен турнир. Определено мога да кажа, че най-добрите отбори тази година при ветераните бяха тук в Сандански. Заслужен шампион, честито на ВМВ, шампиона на България от 2020 година доказа, че до този момент е най-добър, въпреки че мачовете бяха много равностойни, особено полуфиналите завършиха с равенства. Първо беше едното дерби на Северозапада между Монтана и Враца, един в редовното време. БГ Реге Монтана съответно наделяха на дуспи с така небес помощта да се класират на финала най-добрия вратар в турнира Петко Петков Перуци. Другия матч беше пък софийското дерби между двата най-добри отбори от София, Хъшове и ВМВ. Отново един на един, отново голяма битка и победа на дуспи за ВМВ. Поне 7-8 до 10 отбора са супер равностойни, много силни, борят се за първите места, което е радващо. От турнира на турнир все повече бивши футболисти, които са играли професионалния футбол и бивши национали на България по футбол се включат в тези турнири. Може би това не очаква за напред, да има още по-силни така състезатели, които да радват футболното око. Любителите на мини футбол стават много повече, може би така и да кажа за хората от Сандански. Свикнаха с тези турнири, те са един истински празник, който хората идват и се забавляват. Мисля, че с удоволствие и с нетърпение ще чакат отново другата година ветераните в България, най-добрите отбори да дойдат отново в Сандански. Второто място на турнира остана за БГ Реге Монтана, водени от Боян Григоров. Трети станаха Врачански Скали, а четвъртото място бе за отбора на Хъшове София. И тази година имаше индивидуални награди, с които бяха наградени тези футболисти, които изпъкнаха с играта си и техниките. За най-добър защитник бе избран Ивайло Георгиев от Врачански Скали. Най-техничен играч стана Петър Златинов от ВМВ София, а най-красив гол бе отбелязан от Димитър Кръстев от отбора на Хъшове София, за което получи статуетка. Отличието най-добър вратар отиде при Петко Петков от БГ Реге Монтана, а голмайстор стана Иван Иванов от Врачански Скали. Представител на шампионски отбор стана и звезда на турнира Пламен Крумов. Община Сандански е партньор на Българска асоциация мини футбол за провеждането на този турнир вече трета година. Организаторите благодарят за подкрепата и отличните условия, които предоставят домакините. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.